Здравейте! Аз съм Лили. Аз съм Марти и вие сте с Много се зле, а ние не сме. Това е едно ново шоу, което аз и Марти решихме да направим. Вие ни пращате вашия проблем, а ние го решаваме в ново видео. Да, това се случва ето така. Вие ни пращате имейл, ние го получаваме, четем го и обсъждаме, да, и смисляме правилните решения, като да, както винаги. Да, както винаги. Във всеки нов епизод ще видите новите проблеми и ако имате такъв, може да го решите. Да, и значи за да имейла ни ще намерите малко по-долу в описанието. Точно така. Така, малко инфо за нас. Аз съм Вили, да, и съм на 12. Аз живея в Англия. Аз съм Марти и съм на 13 години. Живея в България, но скоро може да се премести някъде около тях. Да. Така, това не е много сложно. Просто трябва да ни напишете проблемите подробно, за да можем да ги решим. И да, ако обичате, пишете името си, когато ни пращате писмото, за да можете да разберете за кого се отнася. И да. Това е общо взето всичко. Надявам се да ви хареса това видео и следващите видеа, които ще направим и да са ви много полезни съветите. И така. Няма как да ни са полезни. Да. Yes! И помнете, че много сте зле, а ние не сме. Чао! Бай-бай!